Какво са хора, аз съм Велио и знам, че не съм снимал отдавна, просто съм гаден. И както вече имам нов телефон и ще направя да правя нещо по-различно, защото ще ви покажа как да си рутнете телефона, обаче не какъв е телефон iPhone. На iPhone-ски език това е jailbreak. И сега ще ви светне това. Сега ще покажа телефона, не ще ви светне. Така. Само секунда. Едно, две, три, готово. Ето го. Чувам се отварта обаче, ще спра аудиото. И в момента виждате, че само съм на iPhone. 5S. И съм на 5S, вижте какво има. О, да, 9 вече на 5S. Вече не ми трябва 6S, защото съм. Така че днес ще ви покажа как да се изтегнете CD. Тегли се с компютър, да, съжалявам за което. Така, значи първото, което ще ви трябва да отидете в нета и да напишете YALO 102. YALO 102 или по-скоро напишете Cydia Download iOS 10.2. Аз ще сложа линкове долу в описанието. Отивате на този линк тук. Сега ви зарежда кучето ми. Айде, кажи здрасти. Отивате надолу. Спокойно няма вируси. Проверил съм. И натискате ето да YALO 102 jailbreak и натискате From Here. Ще ви се изтегли от Mega. Който не знае как се тегли, натискате Download through your browser. Тегли се и като вече имате приложението, да се чуете какво трябва да направите. Трябва да си конектнете телефона към компютъра, да отидете и да си теглите CD Impactor. Изтегляте ги, натискате Windows или Mac, както и да сте. И просто го, ето е WinRAR файл и просто ето го, аз съм тук, вече съм го изтеглил. Натискате на импактора, натискате изпълни. Натискате, и сега най-трудната част. Драгвате го и сега ще ви излезе iTunes. Просто ще го напиша, защото на вас не е. Нищо няма да видите. Пишете го. След като сте го написали, тук сигурно ще се искате да ви напишете вашата парола, която вие сте мислите, но няма да стане иначе. Вижте сега, ще ви влезе един ерор. Трябва да отидете в този сайт applate.apple.com, като отидете в него applate.apple.com. Тук ще го накрия всичко. Абсолютно всичко ще го накрия. Да, това. Пишете си имейла и паролата на Apple. И сега на вашия телефон, ето може да видите. И този код трябва да го напишете тук. Така. Натискате ОК. И сега, тук вече ще го махна. Ще го закрия. Вижте колко телефона съм сменил. И това. И сега тук имате App Specific Password. Натискате Generate Password. Тук пишете някаква парола, примерно така. И ето тук ви изписва една парола и трябва да напишете в ето пак ще ви покажа. Аз в момента няма да се го тегля много, защото не ми трябва. Вземате файла, пишете си имейла, пишете паролата, която взете от тук. И когато вече сте готови, ще го влезе. Това работи само на 5S и нагоре. За 7 и за 7 плюс не знам дали ще работи. Няма за 7 плюс нагоре. Разбира. Така, и ще ви излезе ето това приложение YALO 102. YALO. Обаче, първо трябва да отидете, да го активирате, трябва да отидете в Settings, General, надолу, Device Management. Чуете тук,
натискате тръствате го, отивате на WoW 102 и натискате, тук трябва да имате едно Go. Когато вече ви изпише Go, телефонът ще се рестартира и ще имате Cydia. Да. Ето, аз имам вече Cydia, пълната версия. И ако искате да си теглите такова Twix, така се казва, аз вижте колко съм си теглил. Не, това не съм ги теглил. Ето изгоре съм ги теглил. Съм това и това. Сега сигурно се питате, Вело, ти как си изтегли 3D Touch? Много лесно, хора. Отивате на Source, отивате на Edit, отивате на Add и сега пишете това, което ще ви напиша на екраните. Само трябва да се уверя кое е. Да, ето това. Ето това. Ето това. Когато отидете на него, отидете на All Package. Отидете на... Не, всъщност не го пипате. Като отидете, вече не го пипате, защото... Да. После отидете на Search и пишете Peekaboo. Ето така, Peekaboo. Искате Install. Като вече съм System Install, ще се рестартира пак телефона. Отивате в Settings. Отивате на долу. И тук се кликвате. Натискате Peekaboo и сензитивите го правите на 200. Тук всичко трябва да е Enable. И имате 3D Touch. Ако искате 3D, просто натискате малко по-леко. Малко по-силно, така. Да, това беше всичко от клипа. Надявам се да ви хареса. Ако е така, може да оставите един лайк. Аз бях Вело. Ще видим в следващия клип. Чао!